Ty oj, ne. Bo tukaj je ta daška prezgroj, pozemnie pod. Čakam jedno. Eto, ti imaš samo sve. Čak se pop. Емо то снимати, ще го поставя си. Само, кажи го си. Не тръгай много ред. Карай до него. И да не може да стане до него. Ето така тази страна, от другата. Карай. Карай. Бе, нема. Бе, карай, бе. Карай до мене. Аз само викам. Бе. Вие сте големи шофьори, бе. Кой? Да. Devam edelim. Dai da venire da Campo Dono agora. Segura com o osso, orelha.